Каква е разликата между Mach 3 и Gillette Fusion Power? 8 години иновации и още 20 патента като бръснеща повърхност с 5 острията и прецизно тример острие. Fusion Power ви дава най-гладкото и най-комфортно бръснене от Gillette. Усетете разликата. Gillette Fusion Power. Искаш ли всеки ден да е изцяло под твой контрол? Добър ход! С новите превръзки Everbell FlexiMove си готова за всички предизвикателства. Прецизно разположени зони за максимално попиване, защита от протичане и нова форма за повече гъвкавост гарантират твоята сигурност. С Everbell FlexiMove си победител във всяка ситуация. Everbell FlexiMove. Вижи се свободно. Взимайте чашите! Даян е на бара. И се гответе за ново на здраве! Ако до вечера не спиш с мен, няма да сме приятели. Току-що ми хрумна най-гадната идея. По-гадно от това, че я не е? Добре да е, не толкова гадна. Бермудите! Бермудите! Благодаря! Очаквайте нов сезон на комедийния сериал Бар на здраве. Всеки делник от 16 и от 23 часа. От 20 януари само по BTV Comedy. На костите е написано всичко. И ще го разпознаете само по това. Въпросите обикновено пречат. Но само доктор Бренън Имаме работа не просто с убийство. и екипът ти могат да го разчетат правилно. Гледайте за първи път в България сериала Кости. Всеки делник от 18 и от 22 часа само по BTV Cinema.